Тук правят просветата групов секс. Разбираш ли? Да. Аз съм голяма кулинарка. Аз като стана, душата ми плаче за месо. Когато имаш мърколюб, ще се напукаш с зелевата чорба там, от качето. Като изпърдиш, трябва да сложиш такова противогаз. Аз никога нямам мърколюб. Аз пия на обед и нощеска съм станала в 1 часа. И вече съм будна. Ама какво да правя? Аз казах, че днеска няма да готвя. Виж колко хубава къщата. Оня ден, тук един го чувам като вика, ало! И иска там ме напър. Ела бе, мой човек, ти гладен ли си? Какъв си? И там децата са ми на бараката. Да, гладен съм. Ела тук. Извадих хляб, извадих едно парче салам, извадих една зелка и му каза, ама аз неща яден, искам пари. Викам, не! Разбираш? Те децата ми и страдат, много са гладни. Добре, мой човек. И аз съм била гладна, и аз го знам какво е. Ела, мой човек, всичко да гласи в един сак го спуска и той вика, мен много ма боли ръката, не мога да поема сака, дай ми, вика, пари, защото са по-леки. Викам, ейте ги парите. Виж какви хора има. Сумистите, те прашките дети са в газа. Ги гледа. И направили тиква. Ути, тя е сумистката при Ути. Защото нашата Роса, на сестра ми внучката, ще прави детето сумиска. Нали, як и гълза те, борба. Ама не сме такива, борби не сме. И направили мляко с ориз. Тиквата я запичат във фурната, поръзана с малко захар и върху нея наливат млякото с ориза и канелката наръсват. И било много, значи те, дето ходят да се борят, те с гащите, дето прашките влизат. Китай е в Япония или къде са? Такова нещо е да. Някой мухнал. Моля. Ало. Прибрали са. Хайде, добре. Айде, дочи. Добре. Айде, чао. Добре. Хубаво. Няма да купуваме хляб. Добре. Питки, путка, всичко това. Айде. Да, чао. Налей, ага, да пием от душа. Цървено вино, херойно вино, как се лей. Боряна ще отидеш да готвиш тайгата. Всичкото е замръзнало. Идва водоноска с мен. Той е минус 40 градуса студ. Водоноската, като кара водата, е на лед. Горските бират дърва. Това ти е романтика. На който го разкажеш, няма да ти повярва. Аз затова съм такава силна натура. Горските бират дърва. Палят ми печката, заливат с нафта. В това време, от предния ден имам вода. Тя е замръзнала, дето изстояла през нощта. Обаче, като съм се направила млада, аз ще ти покажа. Оная снимка там, дето. На 27 години. Оне с големите ногти. И Методи само вика, боц, само много ме е страх, че на всичките дето чуха да готвят, се залюбиха с горските. Казвам, муци, нали сме дошли да си купим жилище. Значи си купим жилище, не бой се. Няма да стане това нещо. Обаче имаше случай, речат с бензопилите дърва, като падна на един дървото и през каската, като му забутала мозъка, да виж така с коста. Разбира? Аз пак се правя на смела. То трябва пари да изкарвам там. Отидох, фана го, привърза го, смъкна го надолу. Доктора вика, откъде ги знаете? Аз викам от никъде, не знам, то от някъде ми се говори, там какво трябва да направя. Измъкнах му на каската клечките, деца бяха набили в главата му, те добре, че не бяха стигнали у мозъка му.
Ами виж какво, те се носят и алкохол. А пък когато се занимава с това нещо, не трябва да пише алкохол. Добре ли си мърнам газа? Е, така малко. Сифонката. Кадам пикянем чай шукарие, осилянем чай годорие или дикма на чай. За тебе рок-н-рол танцувам, на болен се преструвам. Като се разболя от инфаркт. Аз не знам каквото е инфаркт. Аз мисля, че е кашлица, нещо или бронхит. А пък то било на сърцето инфаркт. Бе, бах му мамата. Отивам аз и буто в кома. В кома и те ми викат, ела с Богова и смъсля, че тото мира. Ще ви умре, викам дядовия. И отивам и му отварям окото. Ти разбираш какво значи? Всичките доктори, той в Древново го закараха, защото инфаркта го получил на ресторанта. И му отварям окото. И викам, ей, Семин, ти ще умираш ли? Ти какво искаш? Путка ли искаш или поп? Ма аз поне че не вярвам. Нали, и аз просто нямам какойто инфаркт. И му отворих окото и той като се смъкна ръката, той това не го помни. Той се смъкна ръката и ма фана. Охо, значи искаш путка. Разбираш ли? Няма, викам. Той беше 6 месеца на легло. Гледай го сега как ти. 6 месеца като Станчо. Труп, ти разбираш ли? Всичкото под газа му. Посеял е дядо тикви и кратуни, посеял... Тук здравка я знам, наша учителка. Посеял е дядо тикви и кратуни. Ама тя ти ще я познава, ще й кажеш. Ки. Питат ме какво да ми подарят на рождение ден. Викам, приятелките ми купиха микроволнова печка, искам кукла. Викам, доче, ако щупиш главата, сестра ми Оля един се обажда. Не ти ли се е случило някой път да ти става нещо мъчно да ти се плаче? О, слушало му се. Кога? Защото сега на мен се плаче. Викам, като ми се изпратне фризера. И тя вика, ти ма убили. А, тъй? Да? О, чакай да му дам, че той не обича. Дочи, чакам те на телефона, моето момче. Чули? Айде. Жив и здрав. Да, тъпчункам, където си ни напълнил днеска хладилника. И студенти. Да, те са студентите и то много ги обича. Февруари ще дойде. Да. Айде. До скоро. Койно? Наше. Идва нова година и купих 2 бутилки уиски.
И майка беше жива и ги мушкам под кревата от главата на майка. И викам, майко, ти се падали на тука, ще гледаш дали. Обаче нали имах болонка. И излизам с това и вратата отворена, едно коти влязло и еде на котката на кучето от храната. И като влизам из очи и котито еде. Обаче мегито. Джавка. И котито се скри под кревата при майка, защото вратиче отворен. И аз казвам, маля, дочи, значи мегито, ако го докопа или котката, ако докопа кучето, право в очите го дире. И ме беше страх. И дадох и тук една голяма мисла, имах друга дръжката и викам, отивай под кревата, намирай. Като съм забравила, че уискате там. И той отива под кревата, няма го половин час. Аз мисля, че гони котката. По едно време, дочи ни се клати. Бе, къде ти ходите се напи, бе? Той вика, под кревата. И по едно време аз се сещам, че съм тръгнала. Галя, майка вика, бе, Борче, дочката нещо дрънка ми легла. А той като и легнал, викам, 2 шишета с уиски, нали? Как ги изпил точно черта равна? Нали? От двете бутилки. Добре, бе, доче, защо викам отворих двете? Да си имаме една за подарен. Той вика, ти под креват пила ли си, ва? Нали, той като и под леглото марче, и като дви и като удари дъното до тука. Нали? Той е легнал и то нали утре и види състоянката щипена и вика, ти под креват пила ли си? И като ми каза пила ли си под креват, аз като набрах. И бях да ми коля салатата. Тинкири. Напи, мама, пи. После като там ама няма да ми цапаш миската, на мама няма. Защото аз чаши вътре не слагам. Защото като да ги аз отхвърлям от място и си способих тя. Аз зато ми давам някой да мишата вкъщи. Тин. Ти много бъдеш. Малко на време бях в фолклора. Много хубаво е гръцката. Солистка бях. Да? Ама, Ники, къщата им в една гора. Зигат. Мамо. Зиги. Опа, дандрани, рина, подката ти лелина. Уфа, давай малко да се почем. Не замири само. Опа! Карай, Джони, давай, Джони. Може да е суров, ама като е суров ще го бием газа. Ще го изирем както е суров. Васик.
на мама, слънчицето на мама. Това е. Сабала Муцо ми звъни, аз му викам, Муци, ти кога си на работа, защото ти сложих съпичката и ти не знаеш какъв съм се навал, внимавай. Какво се навал, бе? Че си гола. Че ти викам от 10 години си ме виждал гола. Видя ли ме сега? И той ми лопна телефон. Ама няма, това е лошо, тя го знае, това е лошо мислене. Ставаш сутринта, пази се, вика, че от какво да се пазя? От котлона ли? От тенджерите ли? Че викам, вари ми купи яли, аз да наготвя, пък аз ще кажа от какво да се пазя. Викам, ти се пази, че това ходи са катери по сливите, там по черещи и пада от дърветата и си чупи краката. Няма такова ли? Я викам, се стигни. В единия момент, докато съм тук, в следващия ми няма. Това е моето детенце. Дете правилно с кеф и ми отрови живота. Стига, майко, айде. Иди му ядосва сега. 2 дена. Тя ще те ядосва. 2 дена и заминавам, айде. Отивам. Отивам. Майка си в путката. Вижда как говори. Ти си силна като мен. Аз на 19-20 години и 3 отидох в Коми. Отидох в тайгата да работя. Аз съм работила на 50 души мъже, готвила съм. Чека, то твоето не е нищо. Когато отидеш в чужда, като те видят какво можеш, и тогава те приемат. Тогава беше Отидох готвачка, обърнали са фургона. Тогава беше по комунистическо време. Не ти приказва сега. Я го сетил. То е друго. Да. Можеш ли да дойдеш ти за малко? Галя да те посрещне ли? Аз таман лигна и те почват. Боре отдолу, боре, викам, спрете се. И аз понеже му казах, че ще имам гости, аз очаквах аз. И викам, нека да изпратя гостите, и те вика за мен, то виж как се държи сега, защото то като дойдеш, вика, дай ми на цигара, дай малко мастика. Викам, няма. Ти какво искаш? Майка ти утре да каже, че се прибирам тук да ви давам, да ви другирам. Викам, няма да стане. Сини моето момче. Искаш ли да ти стопли една кълчица с корабийки или какво искаш? То ти агнешко ли? Не. Агне не съм правила. Пили. То е по телевизията или ще По телевизията ще надава. Да. По коя програма? Ами, когато остане програмата, той ще се обади. Съчук не стои. Добре. Я давай да видим. Аз право на тебе. Айде. Той да не е така. Право. Аз агни нямам, а мога... Аз коля агнето на село сам. Аз знам, че колеш. Ти си чешит. Да. Аз мога да заколя... Хващаш ги за крака, завръзваш ги. Да, аз не ги връзвам. Само нищо да пушиш и нищо да крадеш. Нищо да пушиш и нищо да събираш фасовите по земята. Но той иска мастика вчера. Няма. Няма. При тия деца как може да искаш мастика, нали утре ще му издънят, бе. Няма да искаш такова нещо. Ти ще се бъдеш така, кавалер. На как той на колко години да пи мастика? Няма слънчице. Искаш ли още лимонадка? Дай да. Ще ядеш шоколади, ще пиш лимонада. Няма никакви мастики, никакви цигари. Не, той ходи и събира фасовите по земята. И по тези по земята има болни, де се бият инжекции за спин. Майката ли така кара? Не. Тя да се ако знае, че го уби. Те като видят картофи бягат. Няма моето момче. Виж колко е хубаво картофчето.